Здравейте! В това видео по ваше желание ще говорим за социализирането на една захарна катеричка с друга. В природата захарните катерички живеят на семейства, на групи и ние се стремим да пресъздадем аналогични условия в домовете си. Когато са на свобода, катеричките могат да изберат партньора си сами. В домовете ни обаче подборът на компанията избираме ние. Ако не искаме да имаме бебета, може да съберем 2 женски или повече захарни катерички или няколко мъжки захарни катерички. Мъжките захарни катерички се събират едва след като известно време не са били с женска. В противен случай ще се сбият. Имаме ли група от женски и мъжки захарни катерички, мъжките трябва винаги да имат родствена връзка помежду си, да са баща и синове. Когато събираме мъжка и женска захарна катеричка, е добре да внимаваме женската да не е бременна. Мъжкият ще убие малките, ако не са от него. Любовната игра при захарните катерички е груба и често има ранички по гърба на женската. Ако съберем млад мъжки с по-стара женска, която се разгонва по-нарядко, а в мъжкия бушуват хормони, нараняванията могат да бъдат доста дълбоки. Друго, което пречи при събиране на захарната катеричка и може да доведе до сбиването им, е стресът. Добре е да сме внимателни, да успокоим катеричките, да им дадем възможност да се опознаят първо по миризма, като разменим аксесуари от клетката на едната и ги сложим в клетката на другата и чак тогава да ги съберем. В друго видео ще говорим и за различните разцветки захарни катерички и как да съчетаем определени морфи, за да получим поколение с желаната от нас окраска. В моите видеа се стремя да давам по-збита информация, за да не ви отегчавам, но от клиенти разбирам, че има доста неясни неща. Пишете в коментарите това, което не е добре разбрано, и можем да направим видео с кратки отговори на зададените от вас въпроси. Довиждане!